Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща. Димитър Гъдев пита, възможно ли е през 2019 година младите пилоти да създадат проблеми, огромни проблеми и дори да отмъкнат титлата на опитните състезатели, като Фетъл и Хамилтън. Дали промените в аеродинамиката ще направят битките по-интересни, ще има повече екшън. За аеродинамиката мисля, че наскоро говорихме. Едва ли ще има кой знае каква драматична промяна в самите състезания, в изпреварванията. Да, ще има вероятно малко повече възможности, но не чак толкова драматично няма да се различават над преварите. Що се отнася до това дали младите могат да отмъкнат дори и титлата от Фетъл и Хамилтън? Честно казано, всичко е възможно. Честно казано, аз си мисля, че в най-голяма степен, ако някой от младите може да направи това, със сигурност ще е Макс Верстапен. Но много зависи от това с каква техника ще разполага. И ако от този път се получи хармонията между Red Bull и Honda, която не бе факт в работата между McLaren и Honda, мисля, че той има всички качества, вече и нужни опит, за да създаде най-малкото наистина големи проблеми и на Себастиан, и на Льюис Хамилтън. Видяхме края на миналата година, Макс беше на изключително ниво. В крайна сметка той е от младото поколение пилоти. Що се отнася до Шарл Люклер, говорихме и за него в един от отговорите на предишни ваши въпроси. Естебан Окон, за съжаление, няма да бъде в формулата през тази година, а новите момчета, като Джордж Ръсъл, като Ландо Норис, които идва директно от Формула 2, си мислят, че нито разполагат с нужната техника, нито са в позиция да застрашат чак представянето на Себастиан и на Льюис Хамилтън. Така че от тази нова генерация, която вече идва, която ще владее Формула 1 през следващото десетилетие, не очаквам още тази година да са в състояние да започнат големите битки с досегашните лидери в спорта, но този, който може да го направи, със сигурност за мен е Макс. Просто въпрос на изграждане на техника и на взаимоотношения дори с отбора, нещо, което той има. Той ще бъде абсолютен господар. Честно казано, въобще не си мисля, че Пиер Гасли ще може да му създаде някакви кой знае какви проблеми. Да, вероятно е възможно. Пиер също е много бърз пилот, млад, но той започва в една, как да кажа, една подчинена позиция. Аз говорих с него на Монца, мисля, миналата година, и усетих как той вече е подготвен да бъде втори пилот. Дали това ще се случи? Разбира се, мина доста време, нещата се променят, но той също от моето поколение, не знам. Мисля си, че по-скоро не можем да очакваме от него някакъв драматичен скок напред. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.